те не са удостоени с тази благодат да направят сежде на Аллах, да кланят намаз. Уважаеми братя и сестри, не го и помисляйте да се заминавате от този свят без намаз. Аз малко закъснях, защото в Кочи нямаше джаназе. Бащата на мой близък приятел, Аллах да му дава дженнет, иншаллах. Но вижте, това, което искам да ви кажа, че това, което ти, като мюсюлманин, можеш да направиш като подготовка за съдния ден, като намаз, като уруч, като добри дела. В крайна сметка това е нашата мисия. На тази дюния нашата мисия е да се подготвим за ахирета, за срещата ни с Аллах. И това, което ти можеш да направиш за себе си като подготовка преди да умреш, разбери го, че никой няма да направи за теб повече след като умреш. Никой няма да се кланя за теб след като умреш. Никой няма да го вие уруч за теб след като умреш. И всъщност толкова бързо ще бъдем забравени след като умрем, че си нямате на представа. Направете така, че Аллах да ни не забрави. Защото ако Аллах ни забрави, това означава, когато един човек е забравен от Аллах, това означава, че този човек е лишен от милостта на Аллах. А без милостта на Аллах, субханаху ва та'аля, няма как да влезнем в дженнета. Нека салату ва салам да бъде запратеникът на Аллах, Мухаммад алейхи салату ва салам, за неговото семейство, за неговите сподвижници и последователи до съдния ден. Темата, която ни беше зададена като тази лекция от вашия имам, е озаглавена равносметката. За коя равносметка става въпрос? За равносметката ни в съдния ден. Но за да ни бъде улеснена равносметката в съдния ден, ние трябва да си я направим преди съдния ден или преди да умрем. Всеки един от нас да си прави равносметка на делата. Омар ибн Хаттаб ради Аллаху анху всяка вечер преди да легне да спи, казваше: аз днес какво направих заради Аллах? Дали делата ми, които аз днес извърших, дали чрез тях ще спечеля задоволството на Аллах или не? Уважаеми братя и сестри, в този свят сме за много, много кратко време. Времето е това, което Аллах ни е отредил на всеки един от нас. Всички тези години, месеци, седмици, дни, часове, минути и секунди, които отлитат. И с всяка изминала секунда времето ни намаля. Което означава, че не можем да си позволим този лукс да се прахосваме времето в извършване на неща, от които Аллах не е доволен. Затова всеки един от нас би било редно като мюсюлманин да си направи равносметка тук, преди да му бъде направена на дюнията, в ахирета. Като мюсюлмани да си кланяме намаз докато сме живи, преди да ни го са кланяли на джаназето. Това е много важно да го осъзнаем. Защото е този наш приятел, който днес почина, днес го изправихме от дюнията, няма един намаз. Няма един намаз. Това е много жалко. Затова нека да си направим тази равносметка, защото Аллах Азза ва Джал в Коран и Керим на много места ни подтиква. Вижте какво казва Раббуна субханаху ва та'аля. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. О вярващи,
бойте се от Аллах. И нека всяка душа да види какво е подготвила за утрешния ден. وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. И се бойте от Аллах, защото Аллах е сведущ за вашите дела. Аллах знае какво върши. Ние няма как да се скрием от Аллах субханаху ва та'аля. Защото всяка една наша думичка, всяко едно наше действие се записва. Доказателство, казва Аллах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Двете мелекета Кирам аль-Катибин знаят какво вършите. Тези две мелекета, които постоянно са с човека, които никога не се отделят от човека. Едното записва твоите добри дела, другото записва твоите лоши дела. Но вижте от милостта на Аллах. Когато ние извършиме добро дело, мелекето записва не едно, а 10. И от 10 до 700. Многократно Аллах въздава. Но когато извършиме лошо дело, мелекето на наказанието, така се казва мелекето на милостта и мелекето на наказанието, така се споменава в Хадис. В момента, в който иска да ти запише за едно извършено дело един грях, мелекето на милостта му казва: изчакай. Изчакай до вечерта, може и да се покае. Може и да направите обед. И това от милостта на Аллаха азза ва джал. Кирамен катибина я'ламуна ма таф'алун. Двете мелекета Кирамен катибин знаят какво вършите и записват всяко едно наше дело. Относно думите, които изричаме, казва Аллах азза ва джал в друга сура от Коран Керим: عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. И отдясно и отляво на всеки един човек има две мелекета записващи. И човек не изрича и една дума, без да има готов надзорник над него. Затова, уважаеми братя и сестри, виждаме, че нашите думи и дела се записват. И според тези наши думи и според тези наши дела, нашата вяра или се увеличава, или намаля. И според тези наши думи и дела, равносметката ни в съдния ден ще бъде или улеснена, или затруднена. Което означава, че ние като мюсюлмани трябва да направим всичко възможно, чрез нашите думи и дела да спечелим задоволството на Аллах. Чрез нашите думи и дела да се подготвим за срещата ни с Аллах. Ето Аллах казва: о вярващи, бойте се от Аллах и нека всеки да види какво е подготвил за утрешния ден. И бойте се от Аллах. Аллах е сведущ за вашите дела. Сура Хашр, 18 аят. В сура Бакара пък Аллах азза ва джал казва: аузу биллахи минеш шайтанир раджим: وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ. И се страхувайте от деня, в който ще се завърнете при Аллах. За кой ден става въпрос? Става въпрос за съдния ден, деня, в който ще се стане пред Аллах. Няма такъв човек, който да не застане пред Аллах. Тогава ще бъде положението едно такова, че всеки човек ще има нужда някой да му помогне. Някой да му подаде ръка, някой да се застъпи за него. И още един път казваме, всичко зависи от нас, дали тази равносметка ще ни бъде улеснена или не. И това нещо също ще го потвърдим с един хадис
в който казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям: "Awwalu ma yuhasibu al-'abdu yawm al-qiyamah as-salah." Първото нещо в съдния ден, когато застанем пред Аллах, първото нещо, което Аллах ще ни пита и ще ни иска равносметка, това е намаза. Затова ви казах в самото начало на лекцията, че не дей си мислите да напускате този свят без намаз. Защото след това не ще ви се помогне. Първото нещо, за което ще бъде питан един човек, казва пейгамбера, това е намаза. И вижте в продължението на хадиса какво казва. Ако този човек има намаз, всичко, което ще го питат след намаза, ще му бъде улеснено да отговори и в равносметката му ще му бъде улеснена и делата му ще му бъдат приети. Ако човек няма намаз, всичко, което ще го питат след намаза, няма да може да отговори, ще му бъде затруднено и делата му ще му бъдат провалени. Нека сега да разгледаме един хадис, предаден от Бухари и Муслим, в който пейгамбер алейхи салату ва салам ни дава така една картина. Как ще изглежда този съден ден? Деня, в който всички ние ще бъдем събрани за равносметка. Казва Айша радиаллаху анха, съпругата на пейгамбера: чух пратеникът на Аллах саллаллаху алейхи ва саллям да казва: на кайметския ден хората ще бъдат съживени, боси, голи, необрязани. Вижте, на едно място: боси, голи, необрязани. Тогава рекох, Айша радиаллаху анха: о пратенико на Аллах, мъжете и жените на едно място голи, как така? Няма ли да се гледат? Не е ли срамно? Нали? Тя се очудила. Но вижте пейгамбера какво е отговаря. Ей Айша, о Айша, положението в този момент ще бъде много по-сериозно. И хората няма да ги интересува това. Няма да ти мине през акъла да погледнеш това, което е до теб. Защо? Защото хората ще бъдат заети с друго. Всеки един човек ще си казва: дали моята вяра, дали моите дела, които извършвах, ще бъдат достатъчни, за да спечеля задоволството на Аллах и за да спечеля дженнета на Аллах. Всеки един човек в този момент ще изпадне в страх и в паника. Хората няма да мислят за това по никакъв начин. И в друго предание се казва: положението ще бъде много по-сериозно, отколкото да гледат хората едни в други. Относно думите на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, положението ще бъде много по-сериозно, отколкото хората да гледат едни в други, показва, че хората в този ден ще изпаднат в страх и в паника и няма дори да се сетят да гледат в другия. Как човек да не се страхува, след като е минал през гроба и е видял гробното наказание? Как човек да не се страхува, като знае, че този съден ден ще продължи 50 000 години? Аллах азза ва джале сътворил ден, който е 24 часа. Деня, в който ние сега живеем. Така също Аллах е сътворил ден от 1000 години, а това са дните, които ще бъдат в дженнета. Но съдният ден ще продължи 50 000 години. Дали земни години, дали ахиретски години, защото една ахиретска година, един ахиретски ден е равен на 1000 години. Това само Аллах го знае. Но дори и да са 50 000 земни години, това си са 50 000 години. Хората ще бъдат прави
и ще очакват равносметката си. Но има едно такова положение, в което Аллах точно в този момент ще вкара в сърцата на вярващите спокойствие. И след малко ще видим, че за тези хора няма и да усетят този ден. Така както лягаме да спиме 8 или 10 часа и се събуждаш и не си усетил как е минало това време, нали? По същия начин ще има хора, които няма да усетят тези години. Казва Аллах в Корана, това искам да го прочета, аят от Корана, 54 аят. Вашият Господар Аллах, който сътвори небесата и земята в 6 дена, после се въздигна безподобен Той на трона. Покрива Той с нощта деня, която я следва без спир. И слънцето, и луната, и звездите са покорени на Неговата повеля. Негови са творението и повелята, благословен е Аллах, Господарът на световете. Някои тълкователи на този аят интерпретират тези 6 дни, споменати в това знамение, като 6 периода от време. За Всевишният Аллах обаче, денят означава миг и дълъг период от време. В сура 22, 47 аят сме известени, че един ден на Аллах продължава по наши изчисления 1000 години. А в сура 74 аят се споменава, че ден, който е продължавал по нашите изчисления е 50 000 години. И така при Аллах денонощието е относително понятие, което обозначава различни интервали от време. Денят, споменат в горното знамение, което го прочетаме преди малко аета, обозначава периода на образуването на небесата и земята. С други думи, Аллах е създал в 6 дена Вселената, т.е. в 6 периода от време. А в сура 41 от 7 до 12 аят това е описано с по-големи подробности. Но в крайна сметка дена, който Аллах Аззаваджал ще сътвори и в който ще бъдем изправени пред Него, за да бъдем съдени, ще продължи 50 000 години. Пратеника Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, след като е споменал този хадис, прочете следното знамение: Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Кама бадa'на awwala khalqin nu'idu wa'dan 'alayna inna kunna fa'ilin. Както начинахме първото сътворяване, така ние ще го повторим. Обещание от нас, казва Аллах, ние непременно ще го направим. Кое е това първо сътворяване? Преди 100 години, това ще дадем в отговор на някои хора, които казват, човек умира, става на пръст и това е. Не вярва, че има съден ден. Не вярва, че има повторно съживяване. По времето на пратеника алейхи салату вассалям, един евреин взима кокъл от умрето животно и го показва на пейгамбера и казва: Ей, Мухаммед, ти казваш, че от това ще бъдем сътворени повторно. Ти чуваш ли са какво говориш? Пратеник алейхи салату вассалям какво му казал? Да, Аллах е в състояние да ни сътвори повторно и ти, ако не повярваш в това, ще умреш като неверник и ще бъдеш сътворен като такъв. В последната страница на сура Ясин Аллах Аззаваджал обяснява тази случка, като казва: وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قال من يحيي العظام وهي رميم
قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ. И дава той пример на нас, а собственото си сътворяване забравя. И казва, кой ще сътвори костите след като станат на пръст? Кажи му, ей Мухаммед, ще ги сътвори онзи, който ги сътвори първият път. Той знае всичко как се сътворява. Преди 100 години, мухтерем джамат, ние къде бяхме? Или какво бяхме? Преди 100 години ние бяхме нещо, което се нарича нищо. Ние сме били нищо. От нищо ние сме нещо. Има ни. След 100 години пак ще станем от нещо на нищо. И разберете, че няма никакъв проблем отново с една единствена думичка, заповедна форма. Кун феякун. Бъди и то става. Аллах ще ни сътвори отново. И това също Аллах го спомена в този аят, 104 аят на 21 сура. كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. Както начинахме първото сътворяване, вие бяхте нищо и станахте нещо и ви има, така ние ще го повторим. След като умрем и бъдем погребани и телата ни станат на пръст и изчезнат, отново Аллах Субханаху ва Та'аля от нищото ще не сътвори и ние ще станем нещо, за да застанем пред Него в съдния ден и за да отговаряме за нашите дела. Уважаеми братя и сестри, Всевишният Аллах Субханаху ва Та'аля ни известява, че в съдния ден ще има хора, които ще бъдат приближени до Аллах. Разбира се, всеки един от нас иска да от тях. Кои са те? Цитирам аята на български. Сура Анбия, 101, 103 аят казва Аллах. А тези, които са получили най-доброто обещание от нас, какво е обещанието на Аллах? Прощение и дженнет. Те оттам ще бъдат отдалечени. Ще бъдат отдалечени от огъня, от наказанието на Аллах. Не ще чуват от него дори и шумолене, защото джехеннемския огън, то не е като дюньовския. Когато на земята запалиме огън, той свети. Джехеннемския огън ще бъде тъмен. Ще има много дим. Ще има неприятна миризма и ще има шум. Джехеннема ще се чува. Казва Аллах, не ще чуват от него, от джехеннема, дори и шумолене. В това, което са желали, те ще пребивават вечно. Дженнета. И най-големият ужас не ще ги наскърби. И мелейкетата ще ги посещават и ще им казват, това е вашия ден, който ви беше обещан. Вижте колко прекрасни слова. Обещания от Аллах. Няма да се страхуват и няма да скърбят, защото Аллах им е обещал. Който се страхува от мен на този свят, ще бъде в спокойствие в другия. В този ден Аллах ще покани да се подслонят под неговата сянка. В деня, в който няма да има друго, освен само неговата. Сянка, която Аллах е сътворил. Или както учените казват, сянката на арши на Аллах Субханаху ва Та'аля, на арши или на престола на Аллах. Съдният ден, в който жегата ще бъде много голяма. Равносметката ще продължи много дълго. Хората ще са оплашени в този момент, в един такъв момент. Ще има сянка, под която сянка ще се подслонят 7 групи хора. Нека да ги изброим и всеки един от нас ще направи така една равносметка на себе си. Аджаба. Дали мога поне в една от тези 7 групи да влезна? Първата група. Справедлив управник.
справедлив управник. Дали си кмет, или си директор на някакво учреждение или на някаква фирма, дали си президент, дали си министър-председател, дали си човек, който взема висок пост, управник, да бъде справедлив, а не уметител. А в днешно време, като че ли справедливостта вече стана порок в политиката. Второ, младеж, който е прекарал младостта си в ибадет към Аллах. Младеж, младежка сила, която имаш възможност да пренасочиш по пътя на шейтана, в харама, алкохолизъм, разврат, наркомания. Всичко има. Но в същото време ти се страхуваш от Аллах да извършваш тези неща и пренасочваш тази твоя младежка сила по пътя на Аллах, за да спечели задоволството на Аллах. При нас, за съжаление, има едно такова разбиране, че казват: Ходжа Ефенди, остави го, той си е млад, да си живее. Като устарее, ще дойдат на женията. Така казват. Дама като устареем, абдеста не може да държи. Ногите болят. Високо кръвно, ниско кръвно, един куп оправдание. И дали ще остареем? Това е другия въпрос. Колко млади хора погребахме? Вижте, поуката от това, че никой от нас не знае къде, кога и как ще умре, е, че Аллах иска от нас постоянно ние да сме готови, да сме подготвени за този момент. Докато сме млади, шейтана наподлъгва точно с това, че има време, обаче като устарееме, шейтана идва и казва: вече започва да нашепва друго, един куп проблеми, един куп здравословни проблеми и така през целия си живот човек остава далече от Аллах. С това Пейгамбер казва: младеж, който прекарва младежките си години по пътя на Аллах, ще заслужи тази чест, това достоинство в съдния ден да бъде подслонен под сянката на Аллах. Трета група, човек, чието сърце е привързано към джамиите. Човек, чието сърце е привързано към джамиите. Разбира се, тук става въпрос за мъжето. Жените също могат да посещават джамията, но намаза на жената в къщи е по-хубав и по-хайри, отколкото в джамията. Тоест, тук става въпрос за една жена, която сърцето ѝ е привързано към намаза и постоянно си кланя намаза във времето. Тоест, жените също влизат в тази група, без да има нужда да идват в джамията. Значи човек, чието сърце е привързано към джамиите. Четвърта група, двама, които се обичат заради Аллах, срещат се заради Аллах и се разделят заради Него. Тук става въпрос за братството в исляма. Казва Аллах в Корана: иннамал муъминуна ихва. Несъмнено вярващите са братя. И понякога, субханалlah, виждаме, че с нашите братя, които са виждаме в джамията, като че ли връзката ни е по-силна, отколкото връзката с нашите родствени братя. Пета група. Мъж, който е повикан от красива жена с положение в обществото за извършване на зина, на прелюбодеяние, и този мъж, този младеж е казал: инни ахафуллах. Аз се страхувам от Аллах. В нашето общество, когато се случи едно такова нещо, колкото и ненормален да изглеждаш, това е истината и това е правият път. Човек по всякакъв си начин да се предпази от това, което Аллах е забранил. Един ден при пратеника саллаллаху алейхи ва саллям в джамията, дойде един младеж и пред джамата казва: я Расулаллах, харесва ми едно момиче, искам да ми разрешиш да направя с нея зина, прелюбодеяние.
Сахабетата са нарекали, как ни те е срам в джамията да искаш това нещо от Пейгамбера. Пейгамбера казал, успокойте съседните. И питам Надежа, ти имаш ли сестра? Имам. Това искаш ли хората да го правят с нея? Казал, не. Имаш ли майка? Имаш ли тете? Имаш ли Алла? Изборил всички жени, които му са от неговата страна, роднина, рода. Искаш ли хората да правят това с тях? Казвам, не. Така както ти не искаш това хората да го правят с твоите близки, така и хората не искат това да го правят с техните близки. Вижте по какъв начин му разяснява този грях, този харам. Този младеж дига ръцете и казва, я Рабби, за това, че аз поисках от това нещо от Пейгамбера, опрости на мен и опрости на Мухаммед. Ама и тези деца опита да му бъвтят, на тех не дей му прощат. На тех не дей. И казва този младеж, Субханаллах, Валлахи, кълну се в Аллах. Преди да влезна в джамията и да поискам това нещо от Пейгамбера, това, което най-много обичах и най-много исках да направя, беше точно това. Но след като излезах от джамията и Пейгамбера ми даде този урок, това, от което най-вече, най-много в момента се отвръщавам, е да направя зина или прелюбодеяние. Но това казва Пейгамбера, петата група е мъж, при който е повикан да направи харам, и този човек каже, аз се страхувам от Аллах. Разбира се, тук става въпрос и за жените, които пазят целомъдрието си, те също влизат в тази група. Шеста група. Човек, който дава садака скришно, така че лявата ръка да не знае какво дава дясната. Скритата садака. И седмата група, казва Пейгамбера, човек, който насаме споменава Аллах и при това очите му се напълват със сълзи. Най-добрият начин и най-доброто време, това нощният намаз в последната третина от нощта. В този ден ще има и такива хора, които ще съжаляват за делата, които са извършвани. Тоест, делата, които са извършвани, няма да бъдат в тяхна полза, а ще бъдат в тяхен ущърб. Първо, ще има хора, на които тяхното богатство ще им бъде надянато на вратовето. Това са скъперниците. Казва Аллах в Корана, и да не смятат скъперниците, че благодата на Аллах им е дал, която Аллах им е дал, е добро за тях. Не, тя е зло за тях. В деня на Възкресението ще им бъде натягнато на врата онова, за което се скъпяха, не раздаваха. На Аллах е наследството и на небесата и на земята, сведущия Аллах за вашите дела. Което означава, уважаеми братя и сестри, ето споменахме преди малко в хадиса, че шестата група от хората, които ще бъдат под сянката на Аллах, които дават садака. Затова богатството, което имаме, нека чрез него да целим спечелване задоволството на Аллах, като раздаваме. Това ще остане за нас. Имаш хиляди, имаш милиони, умираш и всичко остава на твоите наследници, те дали ще раздават за тебе или не. Дали това ще го похарчат в харам или в хелял. Има една голяма въпросителна. Това богатство, което имаш, възползвай се от него да спечели задоволството на Аллах. Втората група ще има хора, които ще бъдат голи и ще се давят в собствената си пот, защото слънцето ще е много ниско и жегата ще е много голяма. Хора, които няма да имат възможност да се впишат в една от тези 7 групи, която споменахме, и за това, че делата са им били лоши, ще се давят в собствената си пот. Трето, ще има и такива хора, на които лицата им ще бъдат черни. Черни като черната нощ, като катран. Тогава
Защо? Каква е причината? Защото се противопоставяха и се отдалечаваха от Аллах. Което означава, че ние като мюсюлмани трябва да направим всичко възможно, постоянно да сме близо до Аллах. Кой е най-добрият начин да поддържаме тази близост, тази връзка с Аллах? Намаза. Намаза е най-прекрасното нещо. Най-добрият начин ние да споменаваме Аллах. Най-постоянният начин да споменаваме Аллах. Тази прекрасна и тази свещена връзка между тебе и Аллах. От теб зависи дали тази връзка ще я поддържаш или не. Така също ще има хора, които ще пищят, ще крещят: о Аллах, о Аллах, но Аллах няма да гледа в тях. Аллах няма да гледа в тях, нито ще ги пречисти и за тях ще има болезнено мъчение. Защо, уважаеми братя и сестри? Защото Аллах е справедлив. Ако ти си бил от тези, които на този свят си забравил Аллах, не очаквай в съдния ден Аллах да се сети за теб. Който означава, че факта, че Аллах те е забравил в съдния ден, означава, че ти си отдалечен от Неговата милост и от Неговия дженнет. Възгордяващите се, грешните, угнетителите, лъжците, всички те Аллах няма да гледа в тях в съдния ден, субханаллах. И пето, ще има такива хора, които са били далече от споменаването на Аллах и Аллах ще ги сътвори слепи. Няма да могат да виждат. Казва Аллах в Корана: وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. И който се отвърна от моето напомнене, за него ще има живот в лишение. Който не споменава Аллах, който е далече от Аллах, който е забравил Аллах. Толкова ли е трудно, субханаллах? Имаме време абсолютно за всичко, а нямаме време за Аллах. Какъв джаваб ще даваш, когато застанеш пред Аллах и Аллах те пита за намаза? Къде е намаза? Ти ще кажеш: нямах време. Имаше време да пиеш алкохол. Имаше време да играеш кумар, да извършваш харам. Имаше време за всичко, но нямаше време за Аллах. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. И който се отвърне от моето напомнене, за него ще има живот в лишение. وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. И този човек в съдния ден ще бъде сътворен сляп. قَالَ رَبِّ لِمَا حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا. Ще каже: о Аллах, Господар мой, защо ме сътвори сляп, след като аз виждах, аз бях зрящ? قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. Ще му бъде отговорено: както идваха при теб нашите знамения, изпращахме ти пратеници, които да ти покажат правият път. Изпращахме ти свещени книги, които бяха напътствие и светлина за всеки онзи, който търси Аллах, за всеки онзи, който търси истината, за всеки онзи, който търси пътя към дженнета, но ти ги забрави. Ти беше сляп. И така както беше сляп да видиш тези знамения, така и днес ти ще бъдеш сътворен сляп и ще бъдеш забравен. Субханаллах. Казано 50 000 години хората ще бъдат прави, но за вярващите това време ще премине бързо, все едно от обедния намаз до икиндия, така описано в Тефсира. Субханаллах. Все едно от обедния намаз до икиндия. В този страшен ден, деня, в който ще имат хората от помощ, вижте какво ще се случи. Ще отидат при първия човек и пейгамбер,
Адам алейхиссалам. И ще искат неговото застъпничество. Той да им помогне. А той ще каже: аз живях повече от 1000 години и извърших един грях, за който Аллах много ми се ядоса и ме изкара от дженнета. Срамно е. За това, че е извършил един грях. Посегна на това, което Аллах му беше забранил. На забранения плод. И Аллах го изкара от дженнета. Казва: идете при друг. Срамно е. След това ще отидат при Ибрахим при Нух алейхиссалам. Преди Ибрахим алейхиссалам, Нух алейхиссалам. И ще искат неговото застъпничество, а той ще каже: аз поисках от Аллах да опрости на моя син. Как се казваше сина на Нух алейхиссалам? Кенаан, който не се качи на кораба и се удави. Неговата съпруга също. Казва Нух алейхиссалам: аз поисках Аллах да опрости на моя син, който беше от неверниците и не се качи на кораба. Че той беше от моето семейство, а Аллах ми каза: ей, Нух, той не е от твоето семейство. След като не е повярвал. Казва Нух алейхиссалам: идете при друг. Отиват при Ибрахим алейхиссалам, а той ще каже: не, аз излъгах 3 пъти. Кога е излъгал? Първият път, когато беше в къщи и хората искаха да го закарат с него да излезнат навън, а той беше казал: инни саким, аз съм болен, за да остане в къщи, за да може да счупи идолите. Това е първата лъжа на Ибрахим. То не е лъжа всъщност. Второ, когато го попитаха: кой направи това с нашите божества? Кой ги изпочупи? Това в Корана. Ибрахим алейхиссалам каза: големи, най-големи. За да могат хората да се замислят как така един идол от камък ще изпочупи всичко. И третата лъжа, когато Намруд попита Ибрахим алейхиссалам за неговата съпруга Сара: коя е тя? А той каза: това е сестра ми. Защото по това време, ако кажеш това моята съпруга, този крал, този огнетител Намруд ще я вземе за себе си. Обаче, кога кажеш това моята сестра, то я пощадяваш. Но всъщност Ибрахим алейхиссалам искаше да каже: това е моята сестра в исляма. Защото всички ние сме братя и сестри. По ислям. Иначе не по кръвна връзка. Това казва бяха 3 лъжи Ибрахим алейхиссалам, които аз казах. Срам да застана пред Аллах и да искам застъпничество за вас. Оттам ще отидат при Муса алейхиссалам. И той ще откаже, казвайки: аз убих човек. Без да иска Муса алейхиссалам удари един човек, той взе да умре. Това в Корана също споменато. След това ще идат при Иса алейхиссалам. Той също ще откаже. И най-накрая ще отидат при Мухаммад алейхиссалату вассалам. И той ще се застъпи. Най-напред за неговият уммет. За неговата общност. Иншаллах да сме от тях. Ще направи едно дълго сежде. С сълзи на очи. Ще каже: я Раб, уммети, уммети, уммети. О Аллах, Господарю мой, моят уммет. Аллах ще изпрати мелейке. И ще му каже: попитай какво иска. И Аллах знае. Тогава Аллах ще каже на това мелеке: иди и кажи на Мухаммад, че ще бъде удовлетворен за това, което иска. И това се спомена и в сура Ад-Духа: وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. И Аллах ще ти даде онова, което искаш, ей Мухаммад, и ще бъдеш доволен. За кое става въпрос? Момента, в който Мухаммад алейхиссалату вассалам ще иска да се застъпи за неговият уммет, за да влезнат в дженнет.
И шала да сме от тях. Последният пейгамбер на Аллах и първият, на който ще бъдат отворени дженнетските врати. В хадиса казвам, че Мухаммад алейхиссалам ще почука на вратата на дженнетската врата и мелейкето, пазител на дженнета, ще каже: кой е? Алейхиссалату вассалам ще каже: Мухаммад. И това мелейке ще каже: беше ми заповядано да не отварям дженнетската врата на никой преди теб. Първият пейгамбер, който ще влезе в дженнета, това е Мухаммад алейхиссалам. И първият умет, който ще влезне в дженнета, това е умета на Мухаммад алейхиссалату вассалам, въпреки че Мухаммад алейхиссалам е последният пейгамбер и неговият умет е последния. И има нещо много интересно, което Аллах го дава единствено на умета на Мухаммад алейхиссалату вассалам в този ден, в този съден ден, в този ден на равносметката, че от умета на Мухаммад, умет значи общност, че от общността на Мухаммад алейхиссалату вассалам ще има 70 000 човека, които ще влезнат в дженнета, без да бъдат питани и без да им се търси равносметка абсолютно за нищо. Субханаллах. И учените казват, че една от 8-те дженнетски врати, Бабул Еймен, ще бъде точно тази врата, през която ще влезнат тези хора. Иншаллах да сме от тях. Амин. Иншаллах. Когато Мухаммад алейхиссалам казва това нещо, един от неговите сподвижници, Рукаша, така се казва: Я Расулаллах, направи дуа да съм от тях. Пейгамбер му казва: ти си от тях. Второ Сахабе вдига ръката и казва: Я Расулаллах, искам дуа да направиш за мен, аз да съм от тях. Пейгамбер му казал: Рукашата привари. Субханаллах. Това е хадис на пейгамбера алейхи салату вассалам. Нека да приключим с тази лекция до тук. Тя е много дълга всъщност. Виждам, че 45 минути сме говорили вече. Моля Аллах азза ва джал да ни напътства по правия път. Амин. Моля Аллах азза ва джал да ни удостои да бъдем от неговите искрени вярващи, които да направим всичко възможно чрез нашите думи и дела да спечелим задоволството на Аллах. И моля Аллах субханаху ва та'аля иншаллах да ни улесни равносметката в съдния ден и да ни възнагради с неговата най-голяма награда, а именно това дженнет иншаллах. Фактът, че сме тук в лекцията и на джамията, това е много голямо доказателство, че ние искаме дженнет. Иншаллах Аллах да ни възнагради с дженнет. И моля Аллах азза ва джал тази наша среща, Аллах да ни я предпише като ибадет иншаллах. Амин. Това, което иска да каже, Аллах да бъде доволен от вас. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.